Здравейте, хора! Ние смисля да снимам на Minecraft Pocket Edition продължението. Втори епизод. Minecraft. Първи епизод и днес ще си довършвам оцеляване на красчен билдинг. Така. Сега Teacher Packs Default плюс така. Да съм на дефалт, защото иначе ми е гадно. И така. Ние ще си направя цялата къща и сигурно това ще е за епизода. Така, да. Изчакаме света да се заради, за да почнем да строим къща. Така. Обаче ма е нощ. Затова ще лягам да спа. Ще легна да спя. Така. Легнах. И сега да щупим легалцето и да почнем с къщата. Така. Крафтинга. Лопатка. И почваме с къщата. Така чупим кирката. Знам нормал ли съм? Сега ще ви кажа. Нормал. Ще правя този свят по-хубав, по-голям. По-нататък като тия финда ще взема окото. Имаме работа просто завърши. Обаче трябва да намеря какво за това ще ходя в минута и сега. Само да си взема крафтинг тейбъла. Така, почвам да правя една мина. Сега да видим дали ще намерим около, иначе каластро намеряхме. Нямам факли, затова ще купам надолу. Тая мина запушвам. Така. Влезах в моята къща. Ужас. Ще реши с дърт. Просто има работа. Кура ми леха.
Тъй. Махаме това за сега и почваме да взимаме неща. И четвъртата руда, която намираме и кол. Чакайте, че не ще стана. Малко съм бучих, защото сестра ми спи. Аз съм сестра на 6 години и така. Да почваме с камената. За сега ще прекарам в мината до епизод, защото ми трябва да труди. Следващия в къщата, пък в 3-4 епизод ще правя фирмата. Така, 25 кола супер. Добре. Така, да осветя. Фако. Мисля, че играча ми е гладен. Супер. Но нямам храна. Ще се направя. Следващия епизод ще го налов за храна. Само да разчитам на дни на такива неща. Примерно дживака 1, 2, 3, но той не си игра и не търси храна. Събира си ви. И те вече с добиваме с айрон. И че имаме 7 айрон. Добър резултат. Чакам кога кирката ще ми се щупи. Хора. Това беше много лошо. Умрях. Фио. Счита нещата. Въобще не знаех за това. Направо се направя всички камени инструменти. Така, брадичка, лопатка. Имах мини. Легло имах мини. И нищо друго. Легло. Само обработено си взема един стак. И то. Сега се намеря къщата. С накъде тръгнах? Накъде вървях?
се измъкна от този джангъл байон и ще се направя къща другаде. Или да направим тук стълби. Добре. Малко повече факли ще вземем. Съжалявам за читане. Факли и то. А сега толкова са. Много гадно стана. Хора, съжалявам. Много голям фил стана. Сега малко факли по земята. О, има хайра, ама... Много ще го намеря пак. И хора, това е от мен. Извинявам се за читане, просто лошо ви инах. Надявам се да ви харесва, за да коментирате, оценявайте и чао.